Пейотът е в Кърчолов, познат повече като Пейо Яворов, се ражда на 13 януари 1878 година в град Чирпан, област Стара Загора. Ражда се в семейство на Тотю Кърчолов и Гана Кърчолова, като майка му се преснява да не загуби още една от рожбите си, тъй като малкият Пейо се ражда много слаб, едва показващ признаци на живот. Малкият Пейо обаче оцелява и израства в една нормална обстановка. Започва да учи в родния си град, но след третата година майка му настоява да се премести в Пловдив, за да продължи обучението си. За съжаление, Пейо Яворов не завършва училище, а достига само до пети гимназиален клас. И през 1893 година се връща в родния си Чирпан. До 3 годишна възраст той не говори. Почти нито една дума не е произнесъл, докато става на 3 годинки. Родителите му са били притеснени от този факт, докато един ден детето се отпушва, така да се каже, и тръгва по своя житейски път. Като малък е бил не много общителен, докато децата си играят навънка и тичат из черпанския прахоляк. Той е стоял отстрани. Рядко се е включвал в детинските лудории. През 1897 година става член на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, като в този период той е един от най-заявените защитници на идеята за освободяването на Македония, заедно с Гоце Делчев. В периода 1897-1901 година Пейо работи и като телеграфист. Именно в този период пише неговата мрачна, изпълнена с тъга, но същевременно романтична поезия. През 1901 година Пейо публикува и първата си стихосбирка «Стихотворения». А през 1904 година излиза и второто издание «Спредговор» от Пенчо Савейков. През 1903 година Гоце Делчев загива при село Баница, като това нанася тежък удар в душата на Яворов, а това го кара да се отдали от революционната дейност. В чест на Гоце Делчев, Пейо Яворов публикува през 1904 година първата до момента негова биография. През 1906 година Пейо се влюбва в младата дама Мина Тодорова, сестра на писателя Петко Тодоров. Родителите на Мина не са съгласни с тяхната връзка, защото те търсели богат човек за нея, а Яворов не е бил от тях. За съжаление, едва 20 годишната Мина умира от туберкулоза във Франция през 1910 година, а това нанася тежък емоционален удар в душата на писателя, като това повлиява и върху произведенията му. На 25 март 1906 година в квартирата на Петко Тодоров, която е тук недалече от нашето място, била тогава, има организиране на редакционна среща на списание Мисъл. И там отива Пенчо Славейков, отива Яворов. В този ден в квартирата на Петко Тодоров гостува и неговата сестричка, която е била така крехко, болнава малко и изпращат тук в София, тя родом от град Елена. Името ѝ е Мария Тодорова. Казвали се и Минка. Тази Минка изиграва забележителна роля в историята на българската изящна словесност. На 25 март
Яворов почти нищо не чува от редакционната сбирка в квартирата на Петко Тодоров, защото вижда само очите на Мина Тодорова, която е там на тая вечер. Разбира се, това е свободна вечер, те си говорят хората, общуват си, но той е до такава степен погълнат от нея и започва да я вижда като видение едва ли не, прибира се късно през нощта в своята квартира и тогава написва стихотворението Благовещение. Тази любов се оказва обаче трагична, тя е любов в мислите, защото те имат една-две срещи де-факто на живо. 20 години тя си отива от този свят, умира в Франция от туберкулоза. Нейното присъствие ще бъде винаги, там където присъстват стиховете на Яворов, там ще бъде винаги нейното присъствие като личност. Малко странна, малко невидима, но все пак присъстваща. Яворов посвещава на Мина стихотворенията «Две хубави очи» 1910 година, «Благовещение», «Среднощни вълнения» и още много други, като всеки заинтересован човек може да им се наслаждава и днес. Пейл завърши обучението си за телеграфист и е принуден да работи. Изпратен е в село Скобелево, а след време заминава и за град Сливен. В този период Пейл започва да чете много книги, като набляга особено на класическата литература. А това, че не е завършил образованието си, не го спира да се развива и обогатява. Работата му го отвежда до град Анхиао, днешно Поморие. Там той среща учителката Нонка Чипева, която се превръща за него в муза и вдъхновявайки се от нея, Яворов написва поемата Калиопа. Благодарение на тази творба, Пейл прави силно впечатление на едни от най-видните тогава литературни личности – доктор Кръстев и Пенчо Славейков. Доктор Кръстев веднага изпраща хонорар на Яворов от 50 лева, а Пенчо го съветва да си измисли творчески псевдоним, тъй като Карачолов не подхождало на прекрасните му стихотворения. И именно тогава Пейо Карачолов става Пейо Яворов. Яворов заминава за София и там работи като библиотекар. Възползва се от уважението на новите си колеги и поради тази причина го наемат като редактор на вестник Дел, като там се публикуват легалните възгледи на ВМРО. По-късно става и драматург на Народния театър. Именно в този период той написва небезизвестните пиеси в полите на Витоша и когато гръм удари и как ехото заглухва. През 1912 година Пейо Яворов се омъжва за Лора Каравелова, сестра на политика Петко Каравелов. Двамата много бързо се превръщат в най-ярката двойка в софийското общество. Лора е красива и интелигентна жена и била всеотдайна към връзката им. Но през 1913 година, след скандал между двамата, Лора трагично слага край на живота си, като се самоубива. Именно заради тяхната връзка, днес можем да четем гениалните стихотворения, посветени от Яворов към Лора. Творби като Стон, Клеопатра, Сенки и още много други. Те се запознават на една екскурзия на Витоша. Тогава много интересно. Това е било като една експедиция, една екскурзия до Дъргалевския манастир от интелектуалци, където може да се видят Андрей Протич, Георг Адам. Между тях Лора Каравелова, която тогава Лора е на... Тя е млада момиче, около 20 години. Нали, съвсем младичка. Тогава за пръв път те се виждат на тая среща. Това е август, 19 август е направена тая снимка, 1906 година. И след това запознанство, тяхната връзка, след 4 години по-късно, разцъфва отново, избоява и това става във Франция през лятото на 1910 година. Значи те почти не се виждат. Те нямат нито една среща след тази, да я наречем случайна среща сред тая голяма група, отиваща до Дъргалевския манастир. Но 4 години по-късно Лора, която разбира за смъртта на Мина Тодорова във Франция, пропътува Ла-Манша и от Лондон, където тя се намира, отива в Париж, за да види Яворов. Това е началото на тяхното сближаване, което
довежда до техния брак на 19 септември 1912 година, три дни преди той да отиде на фронта. На 30 ноември Лора се самоубива 1913 година, като знае се за мъчителната съдба на Яворов още една година без нея. Но така или иначе те се превръщат в така, приличат много на българските Ромео и Жулиета. Пео Яворов не може да преодолее мъката и написва кратка бележка. Моята Лора се застреля сама. И да и аз подир нея. След което насочва пистолет към слепоочието си, правейки опит за самоубийство, но неуспешно. Пео Яворов оживява, но остава сляп. Близките на Лора обявяват дело за предумишлено убийство към писателя, а Яворов твърди, че Лора се е самоубила от ревност към него. След дълго време се разбира, че няма основание за убийство и Пео Яворов излиза невиден. На 29 октомври 1914 година Пео Яворов взима голяма доза отрова и се застрелва. Именно чувствата слагат края на живота му. Той ще си остане един от най-великите родни поети, оставяйки след себе си неговото гениално творчество, което всички ние можем да се наслаждаваме и днес.